Надявам се тяхната смърт, защото за мен това е нещо с ясно съзнание, да му се прави цялото това нещо. Надявам се тяхната смърт да доведе до някаква промяна в нашата държава и да се правим с една седмица. Съжалявам, много се възстроена. Дано тяхната смърт ние сме да променим законите в нашата държава, за да можем при подобни случаи да има бърза процедура без право на замяна. Защото знаете, че има безнаказано в нашата държава, не позволяваме да се случва това нещо. Нека не забравяме преди колко други такива предишни случаи, нека припомним и случая за Куч, понеже този Куч не е човек, беше запално брутално, но никога тогава не обърна внимание. Сега стана трагедията с хората. Дано от тук нататък нашата държава да вземе отношение и те дадаха жертва своя живот заради корупцията, която съществува в нашата държава. Дано от тук нататък да има някаква промяна, нашето общество да спре да мълчи и да променим по някакъв начин това нещо, което се случва в момента. Любан Галагърни го показва, искам да се променят закона. Искам да има наказание по бързата процедура без право на замяна. Това предлагам аз. И не само аз, надявам се, хората да подкрепят моето мнение, защото по този начин няма как. Няма как, надявам се, това нещо няма да бъде по този начин безнаказано. Да, знам, че в България трябва всеки да има право на защита, но за мен е такива случаи трябва да нямат право на защита. На Конституцията всеки има право на защита. Искам тези хора да нямат право на защита. Бързата процедура за хора до живота. Какви хора станаха жертва на полицията? Че? Значи първо жертва на полицията станаха двама български граждани. Част от нас, нашето общество. След това нашата система на МВР загуби двама достойни полицаи. Двама наши приятели загуби. Двама наши другари. И това е само част от черната статистика. В един на моят пост във Фейсбук споменах, че това, че са минали 50 човека, е само част от мигранти, които минават през България. Защото на ден български гранични полицаи връщат по над 4-500 човека. Тази информация има по първо лице. Всяка вечер по над 4-500 човека има навка за влизане в нашата територия, което това наша територия трябва да бъде непричинено. Не знам защо се допуска това нещо да се случва. Много често говоря с гранични полицаи, които са нападани от мигранти. Това е от мен.